обаче зелено-белите трябва да издържат и в тази ситуация. Мечев, даване към Криболе, Греда и изравнителният гол е факт. Вини Триболе е героя за Берое, а отвъд минимално добавените две минути като продължение на първата част. Мекото подаване на Симеон Мечев на далечната града Вини Триболе, който като че ли не срещна и абсолютно никакъв отпор и натиск от страна на футболист на Орлетата в тази ситуация. А Мартин Бачев и Дмитро Семенев най-близо до топката. Не централния бранител, струва ми се, а по-скоро Дмитро Семенев с номер 8. Бе човекът разположен. Даване в предни позиции. Възможно сега за старозагорци. Топката е в краката на Майк Севайос. Вини Триболе 2-1. Обрата за Беро е факт. Скоропостижно съществен. В рамките на по-малко от 5 минути. След началото на втората част, старозагорци вече са напред в резултата. Заслужавайки само комплименти, се представяха на терена футболистите на Радослав Митревски, когато видяхте преди малко. А Пирин опита да бъде и по-активният отбор през второто полувреме. В началните минути, в крайна сметка обаче, конкретно тук, контратаката на старозагорци бе нещо, на което Орлетата не се умяха да отговорят. Майк Севайос с асистенцията, Вини Триболе с втори гол. Чува намеса в последния момент пред погледа на Преслав Боруков, който не успява да стреля. Сега веднага контратака. Триболе с топката. Какво ще направи? Хубави фитове на Триболе. Изстрел на Триболе. Получи се рикошет и това е гол. Беро е повежда в резултата в 8-та минута на двубоя. За радост на всички привърженици в Стара Загора. Още веднъж цялата ситуация. Прекалено свободен бе оставен Триболе. Успя да притича доста метри от терена. След това с хубав финт се справи с Омар Сако. А удара с левия крак. Да, дошъл и след рикошет. След напускането на Симеон Мечев, който през последния сезон беше главната единица в състава на Берое. Берое, който сега излиза напред в резултата. Вини Триболе, кой ако не той? Обичайният заподозрян футболистът с четвърти гол от началото на сезона. Отново повежда старозагорци напред. Тук по Таязмото. Дълго подаване, груба грешка там на Матей Шимич, който да бе поставен под напрежение, бе натиснат от Майк Севайос. Може би не прецени летежа на топката тогава, когато тя отскочи от тревата. И тотално загуби ориентация и координация спрямо топката, а след това за Вини Триболе бе, че гол не трябва да бъде допускан. Да видим дали това обаче няма да се случи точно сега. Вини Триболе дали отново не е героя. Е, съдбата намигна на Крумовград, но в последствие Янко Георгиев. Изключително разочарован, че неговият тим толкова бързо след спасената дуспа допусна втори гол. Игра с топката Вини Триболе, но това ще бъде записано като автогол. Среща, в която успеха за Берое бе подсигурен в 88-та минута, а в 25-та в днешния дуел Зарали излизат напред в резултата. Франческо Селесте не успя да се справи от 11-те метра. Достатъчно време за Густаво Каскардо да овладее топката по десния фланг на нападението на зелено-белите и с второто си докосване да я постави на главата на Франческо Селесте. Нито един измежду двамата централни защитници, най-етър Пламен Димов и Георги Ангелов, не успя да покрие офанзивния полузащитник на старозагорци. От подобна дистанция за специално предупреждение. Даване в наказателното поле. Възможно за Берое резултата да бъде изравнен. Гол е факт. В 77-та минута този път Берое стига до равенството. Автора на попадението за Зара Лии
е Лучано Сквадроне. Пишат на два пъти. След Франческо Селесте, сега е Лучано Сквадроне. Е в списъка с голмайстори. Отклонената топка, която в последствие не бе достигната от нито един от бранителите пред Мартин Величков. Редно е да отчетем и доброто подаване на Франческо Селесте към другия централен бранител Франко Рамос. Играчи на домакините, те са вътре в вратарското наказателно поле около Николай Кръстев. Остро центриране, именно там е насочена топката и това е гол. 1-0 в полза на Берое. А голмайстор е Лучано Сквадроне с глава. По-добрата игра на гостите в началните минути на двубоя. Тук това перфектно центриране от Жорди Говея право на главата на Лучано Сквадроне. И той трябва да кажем, че изигра майсторски тази ситуация. Добре обърна топката в далечния гол на Николай Кръстев. Сквадроне сега Франко Рамос отново Сейхъс. Пасът е към Ласо. Един Ласо. Подаване към Майк Севайос. Удар на Майк Севайос и резултатът е 2-0 в полза на Берое. Смъртоносно нападение на домакините, които са с няколко паса, буквално разрязаха. Ето го паса тук към на Сейхъс към Едуин Ласо. Той добре видя своя съотборник в наказателното поле Майк Севайос, който беше оставен непокрит. Сега най-големият въпрос тук е дали колумбиеца Едуин Ласо не бе зад последния защитник на Славия. Ето при този пас. Контратаки на Берое са много опасни. Сега Вини Триболе остана под топката. Остава Каскардо центрира в наказателното поле и резултатът е 3-0. Майк Севайл с второ попадение. Само в рамките на няколко минути можем да кажем, че беройци решават всичко в тази среща. Ето го първото центриране е Спиноса. Вини Триболе остана под топката. Гоставо Каскардо се ориентира най-бързо. Стигна до нея и с едно докосване я прати отново в наказателното поле. А там Майк Севайлс беше оставен напълно непокрит. Нито един от централните бранители на Славия не застана до испанца. Майк Севайлс, добра работа при отнемането на топката. Енцо Еспиноса в наказателното поле. Джани Политино стреля. Берое близо. Не, всъщност Берое връща едно попадение в 85-та минута. Даниел Кайзер беше близо до това да спре Джани Политино в крайна сметка. Топката отнета от Майк Севайос. И след това добър поглед от Енцо Ойос, който ще запише асистенция на сметката си. Но тук говорим и за настоятелни действия преди това на Майк Севайос, който се включи. Рикошет, гол за Берое! Изненадващо или не след почти половин час футбол. Първото попадение пада във вратата на Динко Хоркаш. Ето го отново подаването. Не успяха да играят достатъчно добре с топката футболистите на Локомотива в защита. Георги Минчев се размина с нея. Впоследствие рикошет, който направи топката перфектна за Вини Триполе. А от подобна дистанция от преценява своите действия преди факта, че вече има жълт картон. Стефан Гаврилов продължи топката към Вини Триболе. Мартин Паскалев срещу него, Вини Триболе. Страхотна индивидуална класа. Търси подаване. 2-0. Високо вдигнат влак обаче за засада. И почти мигновенно. Твоята емоция. Прекрасна работа свърши Вини Триболе. Пусна подаване, което да бъде достатъчно трудно за пресичане и от Ангел Лясков, и от Губи с един гол разлика. А в този момент пасиват. Се отнася до защитите и полузащитите. Експериментите са в нападение. Вини Триболе можеше да завърши, не го направи. Първа възможност за Берое и първо попадение. В четвъртата минута домакините излизат напред в резултата. Джани Политино е точен с голяма доза шанс. Топката стигна до фланговия футболист на Берое. Оттам насетне обаче той се озова в чиста позиция. Едно докосване беше нужно на Джани Политино, за да преодолее Николай Михайлов. Със сигурност Вини Триболе искаше да завърши, сам не му се откри подобна възможност. Двама около себе си събра Вини Триболе. Топката рикошира в Жереми Петрис.
при опита на Триболе да завърши. Това се оказа щастлив рикошет за Берое, след като абсолютно непокрития в наказателното поле Джани Политино. 71 срещу 29 са процентите. Лековата грешка от Кристиан Димитров и възможност за Сантьяго Годой да се озове един на един срещу Николай Михайлов. Годой праща топката покрай Николай Михайлов. Второ попадение за Берое. Той идва в 73-та минута. Грешка от Кристиан Димитров. След това Сантьяго Годой издебна момента, в който да отнеме топката. Оттам насетне страхотна скорост от 22-годишния аржентинец. Че Берое на контратака може да нарани всеки един опонент. Цунами положи абсолютно всички усилия, за да спре Сантьяго Годой. Недостатъчно добра позиция, недостатъчно скорост от Цунами. И моменти, в които Левски изглежда контролираше събитията на терена, Берое се възползва от ситуацията, открива се. Евентуално да намери някой от своите съборници. Шанс за Вини Триболе. Разбина се за топката. Атаката на Беро обаче продължава. Възможност, удар, отново спасяване. Сантьяго Годой с първи гол в днешната среща. Отново централният нападател се разписва за отбора на Беро и вдига публиката на крака. Гаврилов овладя подаването от прави удар. Матвей Игонен успя да се намеси след това обаче. Централният нападател на Берое направи това, което се искаше от него. За това той е там и въпреки... Шанс сега за домакините. Топката е във вратата. Секундо печаме, като че ли е човека, който разстреля Матвей Игонен. И сега се отправя да празнува с не чак толкова пълните трибуни, но в 64-та минута Берое отново повежда. Отново пратиха Любослав Пенев да разсъждава как трябва да излезе от трудната ситуация. Изключително силен удар от Печаме, който овладя топката в наказателното поле и не остави никакви шансове на Матвей Игонен.